Rentante e mortante, importante, importante, penderante, fortante, gestrente, la dorta a porta alla destra. Una importante, Petruzio Dentronte, De Francesco Spaghetti, la Italia. А сега на български. Ей, Варна, здравейте, къде сте? Аз съм Килата, бейби! 21 август ви чакам в клуб Градината. Начало 22 часа. Аз и Янг Бибиян, бейби. 21 август клуб Градината, град Варна, бейби. Всички от Вариславова, Спарогол, Кокосия пазар, Лято, Кино, Тракия, Цветния квартал, Възраждане, Вариславово, Златни пясъци, почивка. Абе, за всички от Варна, бейби. Ние сме там 21 август. 100 кила Янг Бибиян и Принц Вихрен, бейби. Начало 22.00, бейби. 21 август, град Варна, бейби. Аз съм Килата и ви каня на най-якия купон за това лято заедно с мен. 100 кила и Янг Бибиян, бейби. Заповядайте всички в клуб Градината на плажната ивица във Варна. 21 август, начало 10 часа вечерта, така нареченото 22.00. Вечерта, нали да кажа, да бъда по-точен. За всички, които долът наплискани с вода от чешмичките на Шишковата градина. Това е, бейби. Готов ли си?